Dan kan ik nog spoken. Dat Tom nog nemen. Тя си огънат. Ма и изпукана. Те вярвам, че има и зидова отстрани. Тото и са окъм да ти кажа. Аре бе, светнете ламбата. Това е комина и тука може... Да намерят. А, той за мярка за мляко. Тука може да се направи и камина. О, тука не ми харесва отдолу под мене нещо. И то там е точно банята ли там? Кой там? Не. Баня. Гаража е там. В гараж, той е нататък. Ами не дай стъпва там, ще се подсили там. Важното е, че покрива е здрав и няма се приправи. Колко кал са наставя. Фазер тук. Ма много добър таван бе. Харесва ми, аз донеса всички картини тук и затова искам да го видя. Сега си организирам последна изложба след академията и искам да ги донеса тук на сухо и на... На бабичката тавана и той става. Е, ма той е на бабичката, този си е наш. Там да...